Европейския съюз призовава да се приеме данък върху месото за справяне с климатичните извънредни ситуации. Според доклада, таксата за устойчивост на месото за покриване на екологичните му вреди може да набере милиарди, за да помогне на фермерите и потребителите да произвеждат и ядат по-добра храна. Налогът, който би увеличил цената на пръжолата с около 25%, ще бъде въведен през следващото десетилетие. Докладът се фокусира върху страните от Европейския съюз, и е изготвен за коалиция от организации за здраве, околна среда и хуманно отношение към животните, съобщава Guardian. В него се казва, че справедливото ценообразуване за месото трябва да бъде включено в предстоящата европейска нова зелена сделка. Според експертите на коалицията, данъкът ще допринесе за целите на Зеления пакт и може да бъде въведен от 2022 година, така консумацията на месо може да се намали с 70% за десетилетие. Целта на плана за увеличаване на данъка върху производството на месо в Европейския съюз е да бъдат отразени разходите за опазване на околната среда, включително вредите от емисиите въглероден диоксид и биоразнообразие, се казва в доклада. Изчисленията им сочат, че от този данък може да се осигурят допълнителни 32,2 милиарда евро годишно в бюджета на Европейския съюз.